Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с част от разказа Нощен ездач от сборника ми Хера Протеин. Страстта ми към конете ме бе довела в тази далечна, островна страна с тъмно-сиви гъсти мъгли и остри планински върхове, чието голи тела бяха обвити в тишина и окъпани от ежедневни дъждове. От няколко дни листата на дърветата се бяха напукали от непрестанно шуртящата вода от небето и се протягаха към земята с разкъсаните си тела. Моят шотландски водач ходеше бодро в Уолингтън бутуши, оплескани в лепкава кал, а по косата му бе плътно прилепнала по скал под влагата, а по бледата кожа на лицето му бе избила бледа розовина. Тя контрастираше на блестящите му черни очи. Тялото му се движеше бързо и ловко, а носът му сякаш надушваше всяко движение около нас. Но най-странно бе бърборенето му, което се изливаше като дъждовните капки и се стоварваше тежко върху земята и уморените ми сетива. Мъглата и непрестанният дъжд успяваха да подкопаят обичайното ми благоразположение, а постоянното ломотене на водача изопваше нервите ми до максимум. Още една думичка и ще го убия със собствените си ръце. Мина ми през ума. Спираше ме единствено това, че не познавах дивото място и не бих могла да оцелея без вещината на водача си. Дивите коне никога не бродят сами, обърна се с горещия си поглед към мен. Стори ми се, че ръцете му наподобяваха копита, но сигурно бе от мъглата. Прочистих гърло и попитах: а защо никога не скитат поединично? Защото ги е страх да не срещнат келпита. За първи път чувах тази дума, но водачът ми продължи разказа си без да дочака въпроса от мен. Келпито е демон, който се появява под формата на кон. Дори истинските коне не могат да го различат, но знаят, че ако срещнат кон да скита сам из планината, трябва да бягат надалече, за да не ги нападне. И какво се случва, ако ги нападне? Струваше ми се твърде невероятно да е истина, а и познавах бегло суеверията и вярванията на хората на този остров. Първо взема всичката им сила, след това ги превръща в демони. Стори ми се малко необичайно водачът ми да ми разказва тези истории, но поне така отвличаше собствените ми мрачни мисли, провокирани от просмукващата се мъгла и влагата. Язането на див кон не е лесна работа, вметна той. Ти наистина ли си опитен ездач? Можех да му покажа всички купи и грамоти, които държах на бюрото си у дома, но в този момент не възнамерявах да сторя нищо друго, освен да замълча. Да се надяваме, допълних някак окуражаващо и зъбите му блеснаха в доволна конска усмивка. По гърба ми полазиха студени тръпки. Разтърках очи. Водачът ми си свирукаше весело. Беше дребно, жилово човече, не повече от 1,5 метра, обут с високи гумени бутуши, непромокаеми панталони и син дъждобран с качулка с остър връх. Но обикновен кон, макар и див, никога не би могъл да надбяга едно келпи. То се движи като стрела, а ушите му долавят звуци от ада. Ада, повторих многозначително, за да се уверя, че съм чула правилно. Да, ада. Това е най-отдалечената точка на острова. Никой никога не е стъпвал там. Вярва се, че там е домът на всички демони. Как така никой? Дори и ти? Попитах закачливо, леко развеселено от последното твърдение. Той се прекръсти и каза: дори и аз. Но веднъж бях на косъм да попадна там. Видях хиляди зверове с горящи очи, които лакомо разкъсваха собствената си плът и пиеха собствената си кръв. Изтръпнах. Не от демоничната картина, която ми описа, а от ледения му дъх, който обля лицето ми и накара косъмчетата на тила ми да настръхнат. И все пак говореше и се държеше като човек. Ако искате да разберете как завършва историята, може да я прочетете в сборника Хера Протеина. Благодаря.